Пловдив 24, вижте галерията Читател Пловдив 24 изпрати в редакцията ни снимки от присъствието на два полицейски екипа или нейка от Низия. Според свидетели, син буквално гръмнал баща си с газов пистолет, а пострадалият бил откаран в болница. Снимките са направени малко след 1830 часа, но официална информация за инцидента няма. Репортер медията ни безуспешно се опита да се свърже с представител на пресцентъра полицията в Пловдив, за да разбере повече подробности.